В това видео ще видите разсекретени съветски документи, които показват идеи за колонизация на Луната, сателити с картечници и дори лазери за орбитална война срещу Съединените щати. Със сигурност руснаците действат с голям размах, но колко от космическите им чудовища се увенчават с успех? Останете до края, за да видите истински лазерен пистолет и тестовете им за изкуствено слънце в орбита. Да започваме! Номер 10. Лунен кораб. Този странно изглеждащ зелен апарат е нещото, което е трябвало да отведе първият руснак на Луната. Дори един от тестовите им безпилотни полети на апарата е бил едновременно с този на американското кацане на Луната и са се състезавали до нея. В началото на 60-те руснаците са имали преимущество в космическата надпревара, благодарение на първия спътник, изстрелван някога, както и на снимки от лунната повърхност. Това им дало кураж да конструират интересни лунни кораби, които да откарат хора до Луната, но пък същевременно мотивирали американците да направят същото още преди края на десетилетието. Руснаците изстреляли своята поредна мисия до нашия естествен спътник само 3 дни преди Аполо 11, но също първите хора разхождали се там горе, като целта на Русия била да омаловажи успеха на Америка. Съветският апарат тогава, Луна 15, е бил 3 пъти по-малък от американския и целта му била да събере материал от Луната. Състезанието, скъпи приятели, се решило в последния момент в самата орбита на нашия естествен спътник, като дори Луна 15 е уловена от американците да прелита близо над тях. Като разбрали, че Аполо вече се приземили успешно, Русия форсира кацането и нещата се объркват. Луна 15 се разбива на около 550 км от Нил Армстронг, докато се е разхождал на нашия естествен спътник. След това Русия има успешна мисия до Луната за събиране на материал, но американците вече били качили човек там горе и това се считало за своеобразна победа, макар и много хора да не вярват в това събитие. Вие от кои сте? Пишете ми един коментар. Номер 9. Барминград. Ранните успехи на Съветския съюз в космическата надпревара от Студената война родили идеята за нещо грандиозно. Те започнали да проектират цял град на Луната. Това била изследователска база с готови проекти и дори прототипи на конструкциите на отделните модули. Начало на проекта бил Владимир Бармин и затова селището на Луната било кръстено на негово име – Барминград, но официално по документи се среща като лунна база Звезда. Руснаците планирали базата им да е покрита с тънък слой лунна почва за защита от силната радиация. Там горе те щели да имат оранжерия за зеленчуци, ядрен реактор и дори соларен парк за допълнителна енергия. Звезда или Барминград е трябвало да приюти до 12 души, но цялото нещо било невероятно амбициозно. През 1969 година проектът най-накрая достиг до масата за финансиране. Но времената били лоши. Американците вече били забили знамето си там горе. Съветският съюз и без това още не бил тествал супер тежката си ракета N1, която имала за цел да занесе цялото оборудване за града, че и хората до Луната. А това ни отвежда до следващата точка. Номер 8. N1. Чудовищната ракета. Височината на този звяр била 105 метра с тегло от 2730 тона, когато е заредена, и били нужни цели 30 двигателя, за да я изкарат в орбита. Това била най-тежката и най-мощна ракета тогава, но всичките и 4 изстрелвания завършвали с катастрофа, и то още преди фазата на разделяне на модулите. При вторият и полет двигателите отказват още в самото начало на изстрелването и така ракетата пада и се взривява на самия космодром, предизвиквайки една от най-големите неядрени експлозии в човешката история. Изстрелването изисквало изключително сложна синхронизация между всички 30 двигателя, което се оказало и непосилна задача.
Така мечтата на Русия да постави човек на Луната окончателно рухнала. Но те не се отказали, а насочили поглед към друг интересен космически обект, с който да победат американците. Номер 7. Програма Венера. Втората планета от Слънчевата система често е наричана злият близнак на Земята, тъй като по размери е много подобна на нашата планета, но атмосферата й е токсична, а температурите на повърхността достигат до 475 градуса. Ние знаем тези факти именно благодарение на руснаците, които след загубата на битката за нашия естествен спътник Луната се фиксирали върху Венера и така са опитали да спечелят междупланетарната война. От края на 60-те години те изстрелват множество автоматични космически апарати, някои от които се провалят, но в крайна сметка Венера 7 се приземява и започва да изпраща данни. Капсулата става първият апарат, който да предава от повърхността на друга планета и то в продължение на 23 минути. Така светът разбира, че налягането на Венера е 90 атмосфери и че там също има вятър. Ето как звучи. Руснаците обаче отново били притиснати от американците, които обявили, че техните мисии Viking ще направят първите снимки от повърхността на друга планета, а именно Марс. Така Съветският съюз отново ускорил темповете и през 1975-та получаваме първите черно-бели снимки от повърхността на друга планета, а именно Венера. След това с мисиите Венера 13 и 14 получаваме и първите цветни панорами от друга планета, разкривайки, както виждате, един скалист и негостоприемен за нас свят. В крайна сметка, в онези времена, Русия губи войната за Луната, но пък печели до някъде тази за другите планети. Номер 6. Орбитален танк. В стремежа си да завладее и окупира орбитата на Земята, Русия пуска първите въоръжени космически апарати под програмата Алмаз. Новината за функционираща бойна станция в космоса, както се сещате, не се харесала на американците и затова може би Русия произвела още две подобни, които искала да изстреля, но така и не се стигнало до там. Руснаците закачили 14,5 мм картечница, предназначена за самолет Ту-22 на сателит и го пуснали в космоса. Куршумът, както виждате, е колкото банкнота от 1 долар и може спокойно да пробива и унищожава сувалки. Скритото предназначение на тази космическа картечница била да сваля вражески сателити, минаващи и снимащи територията на Русия. Откатът от всеки един изстрел обаче извеждал апарата от орбитата му и трябвало да се използват ускорителите, за да го наместят пак. Те естествено се пробвали да стрелят и по земята, но куршумите изгарали в атмосферата. До ден днешен това е единственият апарат, стрелял в космоса. Руснаците писали теста за огнестрелно оръжие в орбита за успешен и прекратили програмата. В средата, дайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните космически апарати на Русия. Номер 5. Звездна война. Ако орбиталният танк от миналата точка ви се е сторил опасен, то запознайте се с проект Полюс. Това е цяла една орбитална бойна платформа във формата на ракета с цел проучване за разполагането на лазерни оръжия. Полюс е бил проектиран да тества технологии за противодействие на инициативата Звездни войни на САЩ, която пък целява да разполага оръжейни системи в космоса. 37-метровата стрела с тегло от около 80 тона първоначално била с цел унищожение на други космически апарати. Но в последствие, разбира се, руснаците не изключвали и поражение на наземни цели с лазер. Версия на Полюс е изстреляна през 1987 година, но грешка в изчисленията я запращат обратно към Земята, където изгаря в атмосферата.
Съветският съюз имал планове да я скачи с предстоящата космическа станция Мир-2 и така щели да бъдат напълно готови за орбитална война с Америка. Номер 4. Изкуствено слънце. Това на вашите екрани са напълно реални кадри от разпъването на гигантско огледало, което получава прякора изкуственото слънце, но е познат официално като проект Знамя. То е трябвало да влезе в орбита на Земята и да отразява слънчевите лъчи към тъмните части на Русия. Първоначално проектът е бил за апарат, задвижван от слънчевия вятър, но не получил никакво финансиране. Когато обаче бил преустроен така, че платната да осветяват вечно тъмните през зимата части на Сибир, правителството развързало кисията. Така през 1993 Знамя прави първото изпитание и изненадващо изпраща лъч светлина широк 5 км. След това обаче апаратът нарочно изгаря в атмосферата, падайки. Програмата била първият космически успех след разпадането на Съветския съюз и обнадеждила учените там. През 1999 е планиран следващия експеримент с по-голямо огледало, но по време на разгръщането му в космоса, платното се закача на антената на космическия кораб и се разкъсва. Така цялата тази програма е прекратена. Номер 3. Хиперзвуков космически прихващач. Това на вашите екрани са редки кадри от първия космически самолет на руснаците. Ето ви, разбира се, и по-модерна визуализация на самолета, който е трябвало да достигне скорост от Мах 8. Целта му, както се сещате, била бойна – да изстрелва ракети по космически обекти. И машината била в отговор на новите американски совалки. МиГ-105, както се наричал, се издигал благодарение на друг самолет, а след това се отделя от него и набира допълнително скорост и височина. Цялото това нещо било толкова скъпо за производство и поддръжка, че просъществувало едва няколко години преди да бъде прекратено. Руснаците се впуснали в разработката на Буран, следващото поколение руски совалки, които подозрително приличали на американските, но пък били подобрени в някои аспекти, като например товаропоносимост и аеродинамика. За съжаление, Буран прави един единствен полет заради разпадането на Съюза и така трите произведени бройки са просто изоставени. Наскоро върху едната дори падна покрива на хангара, в който се съхраняваше. Абонирайте се за канала и ако искате да ме подкрепите, може да вземете новата ми книга 50 забравени места в България. В нея ви отвеждам на едно пътешествие из малко известните места. Вече е налична по книжарниците, но може да си я поръчате и онлайн. Линкче оставам долу в описанието. Благодаря ви! Номер 2. Космически асансьор. Не знам дали знаете, но идеята за космически асансьор е първоначално предложена от един руснак още през 59-та година. Явно им е омръзнало да разработват космически ракети и апарати, които струват майка си и баща си, и затова заложили на сигурното. Съоръжението трябвало да бъде близо 36 км високо и да е направено от карбон или графен, като главната цел била намаляване на разходите за качване на товари в космоса. За онова време те се равнявали на около 20 000 лева за тон, а чрез асансьора щели да паднат до 500 лева, което си струвало инвестицията. Техническите пречки обаче били доста, най-голямата от които е гигантската контратежест в космоса, която трябвало да бъде изтласквана от ротацията на Земята благодарение на центробежните сили и така да опъва кабела. С една дума, въртейки се, Земята изхвърля навън тежестта, която обаче е закрепена с кабел към повърхността, а по него се качва асансьора. Колкото и странно да звучи, до ден днешен има компании, които разработват подобни технологии, но все още няма планове за строителство на нито един такъв асансьор. Номер 1. Лазерен пистолет. Студената война несъмнено е донесла напредък в оръжията, но руснаците винаги са мислили крачка напред.
Това на вашите екрани, например, е истински лазерен пистолет, предназначен за самоотбрана при космонавтите. Добре де, признавам си, това е малко силно казано, защото пистолетът е бил несмъртоносен. Дори човек ще усети едва леко пощипване, ако е бил използван срещу него. Причината за това е, че лъчът, който произвежда, е с трайност от едва 5 милисекунди, или 20 пъти по-кратко от едно мигване на окото. Лъчът обаче достига от температура от 4700 градуса по Целзий, което може да разтопи дори диамант. Но за такова кратко време единствено изгарял сензори и оптики на системи за наблюдение. Пистолетът дори е имал пълнител с патрони, всеки от който е съдържал крушката, произвеждаща лъча. След всеки изстрел се зареждала нова крушка куршум в целта, до сущ като огнестрелните оръжия. Обсегът му на действие бил едва 20 метра и няма данни някога изобщо да е бил използван по предназначение. И аз сега ми напишете един коментар долу, кой от изброените космически проекти ви се стори най-така интересен. Хаштаг бонус – плаващите градове. Друга концепция, разработени от руски инженери след успеха на мисиите им до Венера, са плаващите градове над гъстата атмосфера. Съветските учени открили, че на 50-60 км над повърхността на планетата температурните условия били идеални за живот на хората, а атмосферните условия отдолу достатъчно плътни, че да поддържат гигантски цепелини. Очевидно, за онези времена са нямали технологията да се изпълни този проект, но други, като например НАСА, имат разработена подобна концепция. Каква обаче ще е изобщо ползата от подобни градове-колонии, за момента не се знае. Дайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе, пък ако ви се гледат други подобни видеа, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!